това, което са приходите, толкова... И докато останалите се занимават с бюджета, бившият финансов министър дреме. А, поправям се, дреме на уна работа. И докато ръката на Орешарски е на орехчетата, огледът му се рее в облачетата. Ние семействата пестима, държавата да подобства. За държавата не знам, но господин Орешарски съвсем не се пести от почетването. В момента бюджета на България изземва изключително малко. Бюджетът изземва изключително малко, но ръката на господин Орешарски изключително много. Да видим обаче дали с тази ръка господин Орешарски ще потърси друга близост. Госпожа Брежаева ще продължи. Кажете. Госпожа Менда Стоянова говори за бюджета. Но следи какви ги върши господин Орешарски с ръце под масата и бързо измъкна своите. От цялото интервю едно стана ясно. Когато става въпрос за бюджет, господин Орешарски се възможност.